далече сме от практичното християнство. Сега, аз преди да почнем, искам да ви кажа някои работи, защото ми се, не знам, що ми се напомня това говори това, понеже има хора, които идват при нас и искат пари да им помогнат за това, че нямат коледа, че трябва да пътуват, че трябва да имат квартири да плащат и така нататък. Други, че трябва да се оперират, че са болни. Ние знаем ли как този Божидар излъга църквата и сега пъшка и не върва трава. Какво ми се напомня да ви разкажа, да знаете, а и всички уния, които искат помощи от църквата, че Господ ни наблюдава. Дойде при мене дома един брат от Пелицата на Петра, презимата и казва, брат Петре, с две деца съм, живееме в една талашитова барака, мръзне ми, нямаме пари за храна, нямаме пари за отопление, моля ти се да ви помогнеш. Това беше отдавна, комунистическо. И аз му казвам, нямам пари дома, имам всичките ми пари са 50 лева. 55-6 лева, 5 лева си остава за храна и ти знам тия 50 лева. При мен живеше моята леля, сестра на майка ми, пенсионерка, вдовица сама, с 27 лева пенсия. И тя казва, аз съм си спестил 50 лева, дай му ги на човека да не гладуват и да не мръзват. След около един час или два часа пристига един брат, също от Бачкиро, Радко се казваше. И Радко казва, брат Петре, ти ли си дал пари на Лозан? Да. Яде и пие в ресторан България и черпи и казва, я ще пиете, парите се от Бога подала Петър Велев. И аз се моля, Господи, какво да правя? Няма да го издобричава. Не го издобричава. Мълчи. Минава така около един месец, тогава той продължава от други да иска и друг будала. Това не изказва. Иди кажи на Лозан, че ще катастрофира. Той вече е... Бог си има някаква мярка. Някаква чаша и чака хора, чака човека да прави това, това, за като мине чашата, прелива и на край. Казвам му, аз ти ми казвам, Лозане, сънувах съм да ти казвам, че ще катастрофирам. Нещо правиш, което Бог не одобрява и ще идеш шамар. Той казал на майка си, тя ме извика там тъщата, брат Петър, ела ни тази вечер на гости, отивам аз от тези на гости. И се оказва, че не живеят в Талашитова барака, а в жилището на БДЖ, тук се на гарата. Преди гарата има едно грамадно, масивно... Две високи сгради са сега ги реставрират. Две високи сгради, тъй към на спорта века. Срещу френския хотел. Стабилно, отопление. И тя ми казва, брат Петре, сега техниката е достигнала до такова съвършенство, че ти както си спиш у домовника, слагат на стената по другия апартамент една апаратура и ти прожектират каквото си те искат видение или самовидение. Тя обяснява видението. Да, обяснава ви, че ти си очевидна. Стената е първа. Ами викам се, тук помна жената ме почерпи кафе, нещо кейче. Та, такава е работата. Вика да знаеш, нищо няма да стане. Никаква опасност не го грозило за Ана. И след няколко дни тя казва, идва на нашите събрания. Ние тогава обаче се събирахме в Конгрешанската църква и казва, моля ми се да се молим за
И аз казах, викам се строго. Бог ще го благослови, но има предупреждение, че ще се катастрофира, ако той не се покая. Аз дойдох и ми приде дома у вас и аз ви казах, кажи, да му знам, че ще катастрофира. Аз старам църквата и казвам, брат Петър Велев да се справи с паметта си. Не е имало такова нещо. Тоест, за годините самим казал не е имало. И след 2-3 дни на улица тогава беше Волгоград, ето тая е тая нагоре, и иска Лозан Тича да мине на червено, отгоре лети някакъв вестър и като го удари, го фърли отсреща и го потроши. И така в Пирогов гипсиран целия, идва на Вачо Киро вече след един месец с две патерици гипсиран. Иска думата там, брат Филип Цачев беше дякон. И той му дава дума, кажи, брате, слава на Бога, Бог ме и цари. И той кота и царил, две патерици гипсират се и кота и царил. Една да няма, поне не загина. Поне не загина. И сега, майка му продължава, вика, това не е заради това, това не е заради това, това е заради това. Защото тия пари ги е замала една бедна вдовица, която си забрала 50 лева, за да ги липие там в ресторанта и да лъже, нали, че децата му гладуват. Защо ти го разказвам? Не ви обвинава нито тебе, нито Кирил, нито Николай. Този ден се обади Николай от Варна и каза, братко Петър, проси ми. Братко Петър, проси ми, аз те лъжех. Лъжех те! Какво е станало с Николай, не знам. Ето тук идваше. Деси лева, 20 лева, умирам. Пари за Варна. Не мога да си плата това. Лъжех те! Нещо стана. Слава Богу, че е станало нещо, но дано да не е постарало. Моля те да ми простиш. И към аз ти прощавам. Първо те лъжих, че не се казвам Николай, а се казвам Данчо. Идва тук и лъжи. И аз ви казвам, че та тук, ама вие от тук влизи, от там излиза. В огненото езеро ще бъдат хората, които лъжат. Които лъжат. Затова ви го разказвам, аз не се радвам за Лозан, че е пострадал. 50 лева, къде отишти? Или 50 лева на леле. Обаче тия номера много са страшни. Затова ви казвам, внимавайте двамата, тримата, които идвате тук. И ако лъжете, ще ядете бой, защото това са господни пари. Това не са на Петър Леле парите. Тия пари са дадени за църквата, за сиромаси, за вдовици, за болни. Не, тук идва едно майка на две болни деца от шизофрения. И те живеят с по 180 лева. Пенсия, как се живеят този? И на такива хора се дадат. На такива, които не могат да работят. На Атанас, който не може да работи, лъжи краката. И така нататък. Ако вие сте млади, здрави, прави и не искате да работите и все почвате да работите като латини или някои други, нали, то 10 години търси работа и в една работа, през летото работи една седмица и се отказва. О, ама там вика е, не може да се пиша, ама там вика, а там трябва да работи за 20 лева. А той ще мине обиколи църквите от тази църква 20, тона 10, тона 5 и какво ще да ходи дърво. Кажи истина. Значи аз две седмици, преди да, както ти каза, да намеря тази работа, даже днеска бях на интервю, мога да ти дам телефони и да те заведа, който ме е един бизнесмен, той ме увреди. Става просто той срещу Пирогов. И преди години беше ми помогнал така, както вие ми помагате. Но аз отивах и го казах, че не искам помощ, а ми е по-важно работа, защото той, примерно, може да ми даде 50 лева. По-добре е работа.
Да, и той ми каза, отидох и хората казаха, в сряда ела, няма никакви проблеми, казаха за това, че няма место, но казаха, че там къде се мие пода, хладилници, такива работи, аз казах, че ми е спешно въобще, даже не ме интересува каква е работа, само да работя, да си изкарвам пари. Те казаха, добре, работих в пластмасата, обаче там напуснах преди два дена, защото е месец назад. С хазаина ми имам проблеми, той ми иска 360 лева найем. И през този месец, нали, трябва човек като работи, трябва да се храни нещо. И те ще отидат на 200 лева. И аз затова реших да звънна на този Любо Ранчев, се казва, той е с бизнес човека. И казва, отиди в тая пицария. И така, даже тая сутрин той ме е спрати, отидох на интервю, хората вика, елате в сряда. Мога да ви дам, ще ви дам телефон и ще дойдете с мене, да видите лично с очите си и така. Аз не съм някой, който... Защото все пак мене ме е страх от Господ. Не, не, не трябва вина, ама само предупреждам. Всеки си има глава, всеки си решава. Но ето му тя, но ето няма глава и пише утре почва. Те ми казва, че ние ще утре може да излезе. Утре почва, други ден почва. И сега се обажда и пишете и идваме там по телефон. Утре почва работа, утре почва работа и от есента се почва работа. Не знам. Знам просто, не съм Николай, да, че съм, лъжихте, ето резултат. Кого е лъжил? Себе си, себе си. Но, за да ми се припомня това нещо, има нещо. Има нещо, което някой трябва да чуе. Сега, Божидар, жената от Чехия си продаде колата и прати парите, за да му направят операция. Той взема парите и си направи будка там да продава кафе. И сега тая жена праща една сума и казва, праща ми тая сума да си плащате там пара. Но на Божидар нито стотинка. Ако му дадеш пари от тия пари, да знае, че Господ ще ти търси сметка. Аз не ги давам. Няма да му дам на човек, който лъже. И ще изпълниме нейната воля, защото волята на дарителя е закон. Не трябва да изпълниме волята на дарителя. Добре, да се изправим и да се молим. Това между другото, Панчо, със събота ми се каза, че ти и брат Христо внасяте свет и дух в църква. Внимавайте какво правите. Сега, Не ми се сърди, казва ти, защото е за твоя друг. Ние говориме тук, ти ставаш, тропаш, смееш се, разберете ме, снимат ни гледат по целия свят. Я му се казвам, това кафене ли е, църква ли е, какво ли е. Трябва да стоим със страх и трепет. Като искате да кажете, ще дигате ръка, може ли не може. Ставате, говорите си и никой не пита. Гледат ни от цял свят. Добре, да се молим. Господи, слава да бъде на името ти, ето ни стоим пред тебе, благодарим ти, че ни даде и тази вечер, да съберем твоето име и ти ни събираш, Господи, на това свято място, защото вярваме, че всяко място, където ти присъстваш, се освещава от твоето присъствие, се освещава от Святия Божий Дух, и ти казваш, всичко, което е в храма, се освещава от оне, който го обитава. Благодариме ти и ние вярваме, че ти обитаваш във всеки Божи дом, във всеки храм. Господи, помилвай ни, благослови ни, прости ни, каквото сме се грешили. Прости ни и на нас, ако сме оскърбили тия хора, които са в утеснение, в нужда. Помагаме им, но ти ги познаваш, Господи, по-добре от мен. Оние, които наистина имат нужда, благослови ги. Оние, които хитруват да загубят това, което са го вземали с лъжа или с кражба или с измама. Знам, че ти ще подействаш, защото си верен и истинен. Господи, молиме те да благословиш всеки един от нас, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда, да ни цариш от всяка болест, да ни освободиш от всяка немощ. Господи, за да ти служиме с дух
и с истина. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в Триница, поклон на святото Ти име. Амин! Амин. Да се ме радост.
Слушаем слово на Иисуса.
Видя ти ръцете,
И затова много ли е страшно от съмнението, че искаме ние доказателство? Когато ние искаме от сърце доказателства, Господ ще ни ги даде. Защо? Защото Той иска да повярва всеки човек и всеки човек да се спаси. Който ще да? Понеже Неговата воля е да се спасат всички човеци. За съжаление, вчера трябваше да дойдат някакви такива герои на социалистическия труд да говориме, но явно са ме наклепали пред тях и те казаха няма да дойдат. Както и да е, тия хора също Бог иска да ги спаси. А те са казали на Димчо, нито знаем как да се кръстим, нито знаем как да се молиме, ма кой да ги научи? Но ако търсят, ще намерят. Не е въпрос да дойдат при мене, а да отидат при Исус. И точно така. Днеска една страна ми разказва, нали има ли някакви спорове там, с друга страна, и тя постоянно ме цитирала, както каза брат Петър, както каза брат Петър, и накрая те, брат Петър, да не е Бог, бе. Да не се права и оная сестра. Защо не казваш, както казва Исус, както казва Божието Слово, както казва Библията, както? Какво е то, Петър, брат? Ма не, ти нали така казваш, там на Болина. Ама аз казвам, аз си цитирам Божие Слово. Не ме цитирайте, Петър Велев. Но преди това искам да ви разкажа една история. Една вечер дойде брат Стоил Гергин от дома, беше студено пролет, пролета беше около Възкресение Христово. И може би беше точно на Томи на неделя. И казва, абе, аз се съмнявам дали от Бога, дали не от Бога. Обаче каза ми се, отиме живи брат Петър Велев и отивайте в Люти Брод. И ми казвам, отиваме. Обличаме си и тръгвам. Той се смее така, викам. Айде, Томо, днеска е Томи на неделя, тръгвай. Но какво ще правим там, бе? Ма де да знам, бе? Де да знам? Господ ти казва, Дими Петър, бе, отидете в Люти Брод. Качихме си ние в влака. Говорихме там с някакви хора за вярата за Бога. Стигнахме в Люти Брод. Като говорихме за Бога, влезнаха две момичета ли, жени ли, не знам, седнаха там в купето, беше купе. И по едно време почнаха да се кихкат, да се смеят и да се изтихват. Викам, какво става, какво става с мен, защо сме? Абе, вие да не са от този свет, бе, кой вярва вече в Господ, бе? И аз не знам, Господ ме е накарал да ви кажа. Искате ли да ви кажа нещо? Вие сте много нещастни жени. И те като ревнаха, едната излезе вънка, почана да пищи. Вие сте много нещастни жени. Искам да им кажа, че пътува зала. После върна едната, вика, мъже, сега я изгонили и бил тя дни да живее дома. Аз я приемам. Точно в момента, как е на душа, че е нещастна. Вика, не знам, аз казвам, говоря за друго, че е нещастна. А защо я набил и я изгодил? За кой е станал? Вие от оня светли сте, хи-хи-хи. Стигаме ние в Люти Брод. Къде ще ходим сега? Не знам, отиваме в селото и малко настани там, в това там. Тръгваме ние. Почнахме така, достигнахме една жена. И казвам, вие това село ли сте? От Люти Брод са. Да. А кого търсите? Тя ме пита, кого търсите? Викам вас. Та така ли? Откъде ме познавам? Викам, не те познавам. Но Господ не прати да ти кажа да се покаеш. Така ли? Лично за мен. Да, викам за тебе, Господ не праща да ти кажа да повярваш в Исус Христос, да се покаеш и да се молиш. Бог да тая нож да се молиш, Бог да ти прости греховете. Ние стигнахме до къщата и тя си прибра, вика, благодаря ви. И Стоил вика, може за това да сме дошли, бе, де да знам.
Вика, върви Томо, ние не сме стигнали до селото. Казано ти не на гарата да отидем, а на селото. А то студено, вечерта беше така, мръкнало е. И ние вървиме, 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 обаче селото запустяло, няма никакви хора. И накрая излезахме вече от селото и там една жена нещо мие на една чешма. В двора си, така до портата. И аз казвам, Христос възкресе! И тя, наистина възкресе! Кого търсите? Викам вас. Така ли, мене имате след? Да, викам точно бързо. Ама защо ме търсите? И ръцете и това, чините с вода, с сапун. Викам, търсиме ви да ви кажем, че Господ ни праща. Но наистина Господ ни праща. Аз го казвам това, защото го е казал на Стоил. Ние сме пратеници от Бога да кажем на хората. Да се молиш тая нощ на Бога. Да ти прости греховете. И тя ви... О, добре, добре, обаче вика... Тихо, тихо сега, тихо, защото отдолу идва вика един. Абе, вика, не, лош човек, ама е партиен секретар, да не ви навреди. А пак коя година става? Това е по време на комунизма, там. И той мина, добър вечер, отиде си надолу, а в това време след него една тумба народ моя да има 30 души. Идват с бутики, с такови, на теки сетори са били, какво са били, и ни заградите там. И Стоил посада и проповядва, нали, Стоил беше завършил духовна академия точно тогава. И аз им говоря да се молите какво да правим тая вечер. Като вечерът е коленичите и почва да се молите. Откакто се помните, от малки дечица, тук откраднах една ябълка, там ягоди откраднах. Там еди коси една бомбора, друго, друго, трето, четвърто. Всичко това, докато до днешния ден, каквото са грешихте и се карахте там за текинсето, ротахте против партийния секретар, ротахте против председателя. Всичко това го кажете. И така говорихме, говорихме и то стана късно към 9 часа. И къде да вървиме? На гарата за София няма влак. И Стоил казва горе в планината има един отчелник от тези Киприян. Ще му отидеме на гост. И аз викам, добре ще му, но то пръска така, леко пръска дъждец. Викам, ние добре ще му отидеме на гост, но докато стигнем горе планината да не доде некои порой да ни отнесе. И той, върви Томо, върви! Вървиме надолу, вървиме. И той пак каже нещо. Абе, брат Петре, дали ще го намерим това, брат Киприян, какво ще стане? Абе, я да отидем в манастира там в Черепис. Там ще ни приемат. Върви Томо, върви, Господ ти казал да вървим. И целта ми е, не трябва, може да съмняваме, колкото съмняваме, но трябва да го наделяме това съмнение. Отиваме на планината, вече към билото на планината или кучета, като се разлаяха, ами сега, на къде да бегаме? И чуваме един глас, вървете срещу тях, Господ Бог е за... Повядал на всички животни да се покоряват на човека. Срещу тях ще видите, че избегат. Ние тръгнахме срещу те и кучета, айде е панах и избегат. Ако побегнеш от тях, те ще подгонат. Отиваме там. Ние, той ни прегърва и 2 метра. Монах. И там, не знам, 7-8 години живее горе на билото на планината, в една палатка. Е така, 2 метра, на 2 метра. Тук му леглото му е едно парче брезент, което се вдига нагоре, когато дойдат гости. Вече ноя го пуска надолу. С една шува, такава, не шува ми, балтон. Баща ми имаше един балтон, помниш такъв. До земята, долу дебел.
и като това балтон се убива на корасото, лега ми спал, няма чесапи, няма възглавници, няма нищо. И като почнахме да говорим, той почна да ни говори и сутринта просветна и се разбидели. Значи, сме отишли там 9-10 часа до сутринта. Говори ни и казва, имам две висше образования и два патриарх Максим Толк Черепиш, прати тук две учета, искам да говоря с него, предлагам и да стана преподавател в Духовната академия. Не мога да стана преподавател. Когато бех, викам момче на 16 години, баща ми беше свещеник, ходеше ми да проповядва в Гърция, на българите, които са в Гърция, и наша граница, отива там, служи и се връща. Една вечер се връща, вика, много измръзнал. Имахме едно огнище така, и ние имахме такова на село огнище. Той седна на едно трикрако столче. Грее се така и вика. И пиаре, абе стани монага човек. И викам, все едно ми зависи нощно. Абе, татко, не искам да става монах, бе, къв монах, бе. Абе, това след този живот ще мине много бързо, бе. Да служиш на Бога, бе, да си в небето при Бога, при Божиите хора. Обаче аз казах, не, няма да става. Карах, барах, от тука, от там, работих, две висши образования, пари, не знам какво, гониха ме от работа с брат Сърки, там ме гонаха ме от работа. Оставах с един лев, като аз съм оставал с един лев. На другия ден Господ ми пращаше, хранеше ми и накрая реших, ще отида да върха на планината, ще поживея там малко и Господ да си ми привира. Донесах си една цяла аптека. Аналогин, не знам, ви всички да казвам. Обаче като дойдох тук, вика и се разборах. И като почнах да кашлям, не мога, нема, не мога да се оправя, пия това, пия това, правя си чагове, тук не става. Един ден вземах аптеката, отидах там до едно дере. Пълних в дерето, викам, Господи, един ден да живеем без лекарства. Тук пан ще му одобри. От тогава минаха, не знам каза колко години, да не ви излъжа, нито хрема, нито болка, нищо. Като казах, уповавам на Тебе, Господи. На Тебе. И така разказани живота си, как се го гонили, искали се да го убиват, заради вярата му. И викам, добре, да ти няма да бъдеш по-полезен там. Духовната академия да учиш студентите, твоите свидетелства, те да ги предават. Вика, мисля, че няма да бъда по-полезен. Тук, през лятото, всеки Божи ден идват научили се от цяла България екскурзианти, а той си е направил палатката малко, е такова възвишение, малко то по-високо. А около него е палатка така поляна. Вика, аз излизам тук на толчето пред палата. Тук се напълва с народ, ученици, студенти, най-различни и почва да им проповядвам. Брати и сестри мои, покайте се. Ще горите в огъня, ако не се покаяте. Идват много тежки времена. Обаче по това време идват и го арестуват и му казват, ти си американски шпионин. Шпионин тук на върха на планината, да с когото се събираш. Некое дере имаш радиостанция. И ходиш нощно време и на американците им съобщаваш какво става в България. Накрая го свалиха от там, от планината и го закараха в манастира Седемте престола и само много скоро след това почина, може и да съм помогнали. Не знаем, но беше чуден човек. Значи като заговори за Бога, като заговори за Исус,
лицето му светло. Не да казва, Господи, аз мога те обича, ама... Не казва, че обича Исус, ама то лицето му свети. Лицето му свети. И сега евангелските християни, а, монах, а, такъв почелник, а. Ми добре бе, братте, да, така че си ти там зимата да те видя как ще изкажеш горе на върха във бурето. Но мисълта ми беше, с това си сетих за брат Стоил. Върви, Томо, като каже Господ нещо, иди го направи. Аз ти ги събрах тия хора от техния сетка, да дойдат, нали, толкова народ да ги спрем, да се заговори. И Господ ни учи какво да правим. Ма вика, по пътя си говорим, а как ще говорим, ние как може да говорим на хора, които не ги знаем. Абе, Бог ще промисли, Бог ще промисли. И как промисли? С въпросите на хората. Кога търсиш? Ми вас. Е, защо? Е, ми да ви кажем. Така и вие. За тия, които не верват, искам да видя. Господ ще му даде видение да види, ако иска. Като на томата, на том. Но ако не иска, ако говори против виденията, ако говори против откровенията. Сега искам да се молим за брат Тодор, на сестра Галина, Галя. Се вади преди малко и каза, че е много зле. Напала това. А, там с... Да, да. Зети. Тодор, зети. Тодор. Нали идваш ли между това? Ходи си православната църква, настоятел е църква в Смолска. Обаче нямам нищо против този Касиян, примерно го знаеш. Много мило говори Касиян, като по телевизията, когато говори в тия Алфа или къде си там го кала. Той е в Кюстендил, там Копиловци. Копиловци, да. И той тръгна да ходи там. Започна да ходи там и нещо му стана на това момче. И вика, нападат ме на демон, на смърт, на не знам кой, едва ми издържа. Едва ми издържа. Какво да правя? Викам, нямам нищо против. Касиян, аз съм го слушал по телевизията, говори много добре. Това, което говори, на мен ми харесва. Питаш го за тия, които са били агенти на държавна сигурност. И той говори, миличките ви, те са оплашили, са бланили, нека да не ги осъждаме. Те са оплашили, са блазнили, са... те са душички, Исус е умрал за тях. Да не ги? Обаче викам, добре, а ти какво мислиш сега? Кои хора ще бъдат в небето? Е как само? Кои бе? Само старостилните. Старостилните християни. Друг не на ръчете. Само вика старостилните. Абе Тодор е как само Исус да не е умрял за една шепа хора бе? Как само старостилци бе? Ами ние какво сме виновни? Ами целият свят какво са виновни, че са родили едни, са родили в Испания, католик хора в Швеция, евангелист. Какво е виновно това дете? И що не е старостилец край? Викам, от тук е ти проблем. Ама как? Ама от тук викам, това е гордост. Това е духовна гордост. Нали? Аз ти казвам събота. Сутринта, видение, виждам видение. Както си лежа в леглото, виждам себе си, че стоя прав. Идва един мъж, около 80, целия на една така светло облекло, слага си тук ръката, десната ръка на моето рамо и казва, говори, буден съм, не съм. Какво да говоря? Говори за себе праведността. Себе праведните няма да не слудат небесното царство. Себе праведните, да помете, няма да не слъдат небесното царство. И веднага си спомням един стих от Матея 5 глава. Исус казва на учениците си, ако вашата праведност не надмине праведността на книжниците и фарисеите, истина ми казвам, няма да влезете в небесното царство. Ако вашата праведност
Кои са тия фарисеи? Книжниците и фарисеи. Това са едно там средното съсловие в Израел, които са много ревностни, постят всяка седмица по два седмицата, дават десятък от всичко, що придобият. И знаете причината с митъра и фарисеите. И аз сега се чуда, да вярвам ли, да не вярвам ли, че себе праведен човек няма да влезе. И какво казва Исус за фарисея? Какво каза той? Призна вътре. Благодаря ти, Господи, че не съм като другите човеци. Грабители. Първата дума е грабител. Е, ние колко пъти говорим за грабители. И какво казваме ние там на Болина? Благодаря ти, Господи, ние не сме като грабителите. Грабителите са в народ събрани. Благодаря ти, че аз не съм като тях. Нито съм като блудници, прелюбодейци, неправедници, не знам какви си. И като той е митър. Исус какво каза? Фаризейна не си отиде по правда. Защо? Не себе праведен. А он е грешник, не смееше да дигне очи към небето, не смееше да дигне очите си. И само викаше, Господи, прости ми, на мен е грешник. А Исус каза, той си отиде оправдан. Той си отиде оправдан. Защо? Защото Бог знае, че не е праведен ние си. Благодаря ти, че не съм като православни. Който се чува по обоните. И православен. Благодаря ти, че не съм като сектантите и протестантите. И тук съм се сетил вчера, оне ден, стих за какво стана в България, нали? Нали се говорим си и по скайпа с некои, какво става в България, бе, какво стана става? Абе, България започна много големо духовно съживление. Какво стана с това духовно съживление? Задушиха го. Унищожиха го. Защо? Ама това не е истинско. И аз съм говорил, че това не е истинско. Не е истинско да се кълчат на вона, да играят или нещо да правят. Но аз видях на евангелизацията на отбор една жена, която не можеше да вижда и тя прогледна. И Цецка, помниш ли, и ти я видя, че прогледна. На евангелизацията на отбор пътувам във влака и един офицер, мисля, че беше капитан, отваря си кубърчето, отваря библията и почва да чете. И аз му викам, разбирате ли това, което чете това? Е, това въпрос трети път ми го задава. Абе, викам, то го пише в Библията. Вярваш ли Бога? Абе, повярвах, аз бе бърз атеист. Обаче дошъл тук някой си, какъв беше на площа демокрация, ако спомняте, нека швед беше. Уфекман. И бабата вика, качва в колата, от некои цяло е там Бургаско или Барницко. Искам да ходя в тази мензлика. Сина ми е болен, има психични проблеми, искам да ни закараш. Абе, баба, тия са мошеници и шарлатани. Абе, стават хора от колички, стават. Качил се некои здрав и она почва се моли, той стана от колички и народа вика убава. Обаче вика, закарах бабата, закарах и както се казва това чуде. И отидах в градинката пред народа, пред народния театър. И там вика беше едно момче, вика, с на количка. Личи си, че кожи и кости, то си личи и по поведение. И те със обговорителите, то се чува там и в това. Аз си седа на пейка. И като започна да се моли той за болните, и това момче пред мене, пред очите ми, се изправи, започва да скача и започва да тъпчи по пътя. И почака да вика там неговите роднини. Слава на Бога! Но то се вижда, че не е ходило и ходи е така, нека си вика. И тръгна и проходи. Видеха го очите ми.
като на Тома. Ама той макар, че не е казал, че ако вида, ако на Бог ви, ето виж бе, виж, че става. И след това го видах в НДК-то, пак така на една конференция, с жена си, с двете си деца, бащи си били. И казвам, какво става? А вика, не може, вика, да, не мога да работя като офицер. От мене искат да тормоза войници. Нема да ги оставиш без работа, нема да ги оставят прави. Ще ги гониш, гони ги бе, чуваш ли бе, бе, как ще ги гони бе, това са мои братя българи бе, как ще гони войниците, ще ги гониш. Подавам си остава. И сега, не знам, каза ми какво работи, но това е съпругата ми, това е двете ми лица, повярваха. Видя и повярва. Е, по-блажени сме ние, че не сме видяли и сме повярвали. Нали? Без да видим. Ама аз съм видял. Аз съм видял. Ето виждам този мъж и казвам, говори! Говори! Себе праведните нема да влезнат в небесното царство. Нема да влезнат. И тук искам да ви кажа това, че по евангелските църкви се пробраза, че нема нужда от никакви дела. Чули сте? Нема нужда от дела, важно е да вярваш. Важно е да вярваш. И то го пише в Ефесяните, ако не се лъжа, да не ви излъжа. И пише... Може да кажете, ако не сте съгласни. Фарисейската праведност, като Господ говори, вашата праведност е надмине праведността на фарисеите. Братко, искам да ви кажа нещо, което не знаем, не го проповядваме, но историята на Израел има един случай, когато 6000 фарисеи, римляните са ги арестували и са поискали от тях да се откажат от техния бог Яхова и да приемат към вече това римския трал на войната. Не Марса, Марс е на гърци. От тия 6000 фарисеи нито един не се е отказал от Бога, но един са изрезали главите и са загинали и те стоят пред Бога. Има фарисеи, фарисеи. Има един фарисей Гамалаил. Кой беше Гамалаил? Учител. Учител на апостол Павел. Какво каза Гамалаил на фарисеите и на учителя? Ако това дело е от Бога, вие не можете да го унищожите. Ако това дело, християнското дело, не е от Бога, оставете го, то се разпада. Нема да става. Но ако от Бога, внимавайте да не станете богоборци. Но внимавайте с поведението си да не станете богоборци. Не може да го унищожите, ако това дело от Бога. Така че фарисеите са били хора, които най-стриктно са изпълнявали закона. 39 неща са изпълнявали в събота. Това, което в събота трябва да правят, 39 неща има това в събота. 610 неща има, които трябва да ги помнят. И те ги учат, ги помнят както угодят на Бога. Обаче, какво са сгрешили? Всичко това те го правят. Но Исус им казва, давате десятък от тимиона и от копъра, но сте забравили най-важното. Това ще му кареше на брат Христо. Правда, справедливост, милосърдие.
Това иска Господ от вас, учените фарисеи. Това иска Господ и от учените българи. Нали, може да правите нещо. Даваме нещичко да се направи някой манастир, някоя църква. Добре правите. Ама сте забравили справедливост. Забравили сте правдата. Това сте забравили. А каква е грешката на фарисеена? Духовна гордост. Която е много заразителна. Исус казва, преди всичко пазете се от фарисейския клас. Преди всичко. Значи, първото нещо е пазете, защото е най-страшно. Свети Тихон Задонски казва, гордостта е начало на всеки грех. От гордостта започва греха. Какво правят фарисеите? Какво правят горделивите християни? Те не са съгласни никой да бъде равен на тях. Всички трябва да бъдат под тях. Какво правят, така е, фарисеите в една някоя деноминация? Ето сега Тодор. Старостилците са най-правите и всичко друго е под тях. Не може, вика, не може, отива официалната православна църква, те са предатели, те са доносници и не може. Там не, те са лишени от благодат. Това ми казва Тодор. Викам, Тодоре, не е вярно това, бе. Не е вярно, бе, човек, бе. Аз знам кой е благодат. Когато се моли, усета Божието присъствие и Божията сила. И усещам в старостилната църква. И усещам в Александър Невски. И усещам на Вачо Киро. И усещам католическа църква. Ако аз съм изправност, тая благодат си върви с мене. Защо? Защото човека е намерил благодат пред Бога, като е повярвал в Него единороден и възлюблен син. А не защото е старостилец и новостилец и не знам какъв си. Оттам идва проблема. И ако ти не се смириш и не приемеш останалите християни, ти си се отрезал от църквата. Това е, църквата не е Александър Невски. Църквата е тялото Христово на всички християни, вярващи. И когато чуваме, ето каза брат Иво, за тия хора, които ги избиват в Египет, в Сомалия, в Северна Корея, нас трябва да ни боли, това са наши братя. Ама те не са от 50-тия съюз, ама какво като не са? Исус е умрял за тях. Ако не ни боли, или казвам, ако беха от нашата църква, нямаше да ги преследват. Нямаше да им взривяват църква, да. А те ще кажат, абе, взривиха Света неделя, ама ако те беха протестанти, няма да ще да им взриват Света неделя, нали? Така ли да разсъждаваме? А когато преследват християните, преследват всички християни, атеистите не правят разлика. Те преследват и протестанти, и католици, и православни, преследват ги. Но, какво стана в България? Успяха да задушат това съживление, което започна и на което аз съм свидетел, колко много молитви са били принесени по домовете, евангелските, Бачо Киро, Зъбчето, Божия църква, Баптистка църква, всички се молиха за съживление в България. И то дойде. И какво стана с това съживление? Оплашиха се артистите, по телевизията почнаха да бълват. В православната църква дойде ли съживление? Дойде. Знаете ли чрез кои? Чрез разколниците. Аз съм слушал проповеди в тия, които беха вече, не беха в този сила. С такова помазание говориха тия. Там на Кукичери, какво беше тая? Да, Ручей. Не искал да излезе от църквата. Вързали се на вратата с един джип и се изкърли. Той легнал на земята. Били са го и са го изфърлили от църквата. И сега другите, вие да се е похорил.
И като се покори, какво става? Какво ще стане? Мартил. Проповед 5 минути. Срещу православните по тия баптистски, методистски, светиите са смърдели, миришени. А православните са идолопоклонници. Чухте ли го на брат Иван? Дето на първия ред седи, Иван, на Мария. Сънуваме Света Богородица. Дойде в съня ми една много красива, в бели дрехи жена и каза: аз съм майката на Исус. Ти си хвърлил моите икони. И си учил хората да ги хвърлят. И си учил да хвърлят икони. Сега аз ще ти изпратя една икона. На моя ум. Да я сложи къщата си и повече никога да не учиш хората да хвърлят икони. Той, който ги е хвърлил, Господ му праща точно нея, която той не е хвърлил. Тя е една жена, тя е една. И така, а какво правят медиите? Напълтаха от цяла Европа, от всякъде, сектанти, най-различни еретици, сектанти напълниха България. Да се справиме с тях. И се справиха. И се справиха. И какво направиха? Нищо и половина. И като идват тия евангелисти, ги връщат още във въздуха, обратно. Улф Екман идва на София и иска да каса самолета и те му казват: ти да, но обратно в Швеция. Обратно. И новият брат Данчо, който беше психично болен, така нещо идваше нашето събрание, и се обади по скайп и казва: брат Петре, сега съм в Швеция, тук е друг свят. Тук е друг свят. Тук няма човек, който да те разсърди и да те ядоса. Абе, в България много хора ме дразника ми едно. Абе, тук не има човек, който да те ядоса. Друг свят е. Къде си? В Упсала. Целият град Упсала са вярващи. Вярващи хора не са православни, нали, евангелски християни са, но спомням си за едно интервю, питаха един свещеник: добре, само православните ще си спасат. Ами тия Норвегия, Швеция, Дания, Финландия, те са протестанти. Половината е Германия, половината е Англия. Шотландия, тия не го ли да има там спасение? Ще има, ако станат православни. Сега, ако питате някой 50-тен пастир, ами тия православни в Русия, Гърция, България, тия копти в Египет, няма ли да се спаси някой, само 50-тен и ще бъде. Ще се спасат, ако станат 50. Ще се спасат. Вие разбирате ли, че това е духа на Антихриста, който настройва християните едни срещу други? И ги учи да си въобразяват, че те са най-праведните. И ги учи на себе праведно. На себе праведно. Сега, брат Христо, аз не знам дали ти казах, извинявай, че ти казвам, аз казах оня ден, че какво беше? Адам. Спомняш ли? Ти ми направи забравяш. Когато Адам се греши, Бог каза: Адаме, къде си? И той отговори: тук съм. Но ме достраша. Но ме достраша, и ти ми каза, че не е достраша. Достраша е. А не го ли е досрамял? Ема и той ми каза, Христо, че го е досрамял, ама не. Ма Библията пише, че го е дострашал.
Защото съм гол. Кой ти каза, че си гол? Да не би жената, която... Не, да не би да се яло дървото. Еми жената, която ми дава, тя ме научи да ям от дървото. Жено, защо си му дала да яде от дървото? Змията, която... Змията ми каза и тя па змията е виновна. И какво наследиха? Ядам и Ева и змията наследиха проклятия. А защо? Защото се отклониха от Божията заповед. И сега, аз му казвам на Тодо, има хиляди хора по света, които казват, страдам от безпричинен страх. Няма такъв. Няма. Няма безпричинен страх. Ето го Адам. Вика, страх ме. Защо те е страх, бе, Адаме? Защото си се отклонил от Божията заповед и си нарушил Божията. Затова те е страх. Затова те е страх. Но ние се молиме за твоя брат Тодор милост, защото мен ми се даде нещо, което е много страшно. Значи аз ми живах това негово състояние, това е дух на смърт, което го тормози тя. Но той е дошъл поради тая себе праведност. Ние го посетихме и му казахме там. Жоро, Тодоре, тук имаш книги, дебели книги, отвори книги. Исторически за масони. Какви са, що са, какви са разни религии. Излизи, не знам. Ама аз трябва да бъда информиран. Но няма да бъдеш информиран и свали тия поклуци от къща. Добре, трябва да се дам на Жоро. Не знам Жоро дали е изсвалил. Не знам Жоро дали е изсвалил. Къщите ни са пълни с неща, които Бог ни ги одобрява. Не ги одобрявам. А тия книги се величават, колко са велики. Те командват света, те са, да, така е. А има сън, че масоните ще въцарят антихриста. Те ще го въцарят. Има един автор американец, Кари ли беше, или Кери, Кери Ха. Той е бил масон. И той разказва, света се управлява от две групи хора. Едната са материалисти, а другите са окултисти. Но едните и другите са масони. Едните са материалисти. Човек е произведен от маймуна. И той е целият източен блок на продължават днеска България, някаква жена ми каза, че нените деца учени сега, че човек е произведен от маймуна. Но нали това се отречеме, нали се доказва с тия генната такова, как се казва, генома. Това не може да бъде. Не може да стане по никакъв начин. Бог е положил ген в човека, който предава наследствеността и не може да се промени. Ама те си продължават да учат децата, че така, нали, сътворението на Вселената, материалистичното. А другата страна от Запада са окултисти. Сега обаче последно време става бъркотия. Голема част от окултистите идват на изток, голяма част от материалистите отиват на Запад. И много западни хора казват, абе, може и да се прави комунистите, може и да се прави, трябва да се борим за социализъм, за не знам какво си, за не знам за какво си. И за това, ако имате литература окултна, вън, ако имате материалистична окултна за устройството на Вселената, на света, на Дарвин и други, вън, и свърлете, очистете домовете си. Нали, оня път ви казах за Левски. Слушам по радиото за Васил Левски и предаване за Васил Левски. Вярващите хора им се иска Левски да е бил вярващ, ама не е. А той им се иска на тех да се е причислявал и да е постил, ама не е. И аз се е носих и имена толкова дебела,
тига Левски, към чека да отворя да видя там къде какво. Отварям и чета. Вярващите им се иска Левски да бъде християнин, да се е причестявал, ама не. Е такава дебела книга за живота на Левски. Разбирате ли какво става? Но по-натам, слава Богу, че са. Абе, той е един Вазов, пише тук някоя работа, ама дали е верно, дали не е верно. И какво пише Вазов? Вазов пише, че поп Тодор го извикал пашата и му е казал: ела с мен. Завел го е при Левски и там имало войници някакви. Левски му казал: папа се фенди, стори с Ологова, с Тогова, ли беше с Тогова, каквото е по вашия закон. И той му каза: паша, трябва да го изповядам и да го прещате. Направи го. Отивам при Левски, той беше склонен, вика, изповяда се, молихме се и след причастието Левски ми каза: дядо попе, па споменавай ме в молитвите си с иеродякон Игнатий. Какво означава това? Стои си. Не, той си иеродякон си. А тук преди това какво пише за Левски пърни Рашото, което Войчо му вика, насила го е, вика там за монаша. Във всяка книга, чух го под Благовестие, във всяка книга са били задължени българските писатели. На Конгреса на българските писатели е присъствал човек от Централния комитет на партия и им е заповядал. Във всяка книга, във всяка поема, във всеки нещо, трябва да има нещо против църквата и против християнството. Трябва да има. И всичко това, което е бълвало и напълнило библиотеките, и ето аз виждам. Книга за Левски вътре лъжи. Левски не е бил религиозен. Левски бил не знам какъв. По телевизията говорят. Левски бил в някакъв манастир, и една монахина му гаделискала краката. Монахина му гаделискала краката. Ама това по телевизията ли трябва да се говори, бе, нечестив си. За този свят човек, всеки българин носи Левски в сърцето си. Това ли сте монахина му гаделискала краката? А и този професора Божидар Димитров. Не е възможно един здрав прав мъж като Левски да не е имал любовници. Ей, да. Критерия е самия той. Ама той говори устата му против него. Да. Ама устата му говорят, не е възможно. И какво става с България? Давай да унищожим всичко, което е свято в България. Няма да стане. Няма да стане. От тия камъни, казва Господ, ако се наложи, ще издигне свят и българ. Ще издигне. Няма да стане. Вози се страхотна война, страхотна битва. Но какво ви казвам на вас? Не участвайте в безплодните дела на тъмяна. Не участвайте в настроения против тая църква, против руснаци, против американци, против поляци, против сърби. Не участвайте! Не участвайте! Защото ако вършите добри дела, казва Бог на Каин, нема ли да се повдигне лицето ти, нема ли да бъде забелязано. Но ако върши зли дела, грехът ти е на вратата. Вършиш си зло, греха е на вратата. Вършиш си каквото ще да е зло, греха е на вратата. Затова да се пазиме, и да бъдем като Тома, да искаме, да видиме, да вкусиме, да... и това не е лошо, защото ние си мислим, Тома не вярва. Защото Господ дава без да укорява. Вкусете, вижте, че Господ е благ. Вкусете, имате проблем, неразрешим проблем, молете се,
Господ ще го разреши и ще види, че Господ е благ. Така, ще се молим сега за Тодор. Се молим и за тази женица, се обади от момента, от преди малко. От поморие, вика нещо, като че има гръбна и удари от земята. Има нещо, има някаква причина, за да го удари нещо от земята. Ще се молим за този Степан, е казал, от Сливен. И тя го предложи да се молиме. И Господ да се смири над всички християни, които се отклоняват наляво и надясно. Може, искам да ви кажа, че е по-лесно Господ, че ни прости всеки грах, къвто и да е. Блудство, кражба, лъжа, но гордостта за нея е много опасна. За да не бъде така, за да не бъдат епископите, дяконите, такива млади, за да не се възгордеят като сатана и да паднат в същото осъждение. Падане в същото осъждение, когато ние се възгордеем и казваме ние сме. Ние сме, а Бог знае, сме грешните. Поне така пише в 13-ти псалом. Всички са грешиха, няма праведен ни един. Извършиха гнусни дела, не са достойни да бъдат прославени. Всички е било по времето на цар Давид. Сега може да кажем, един не са греши. Един не са греши и благодариме на него, че той може да застане и да ни защити. Да я му казвам на брат Тодор, да. Дядо Методи, архимандрит Методи, живееше в нашия блок и там седнем на пейките си и говорим и вика, брат Петре, моли се за мене, бе, много съм болен, бе, много болен по цялото тяло. И аз се моля и го виждам за тъналото колене в една квакал. И шест дяволи го бият с къмшици. Ама 6 и броя 1, 2, 3, 4, 5, 6. А един дял му се качил на главата, един на... И аз се моля, Господи, и псана. Защо твоя служител, дядо Методи, си оставил да го бият тия дяло? И чувам. Защото той е вземал греховете на 6 души върху себе си. И аз казвам, ама Господи, нали, ти си вземал греховете ни. Защо архимандрит Методий трябва да взима греховете на хората, когато ти си ги вземал? И чувам, това ви казвам, това чувам. Така е, но архимандрит Методий не вярва така. И виждаме се там на това, на пейката. Викам, дядо Методий, това е това сънува за тебе. Така и така, викам, вярно е. Вярно е. Аз съм вземал греховете на 6 души, които вика, много се мъчиха. Ама много се мъчиха. И аз казах, Господи, взимам греховете на този човек върху мене, моля ти се, освободи го. Не могат да умрат. Мъчат се така, че не могат да умрат. Взимам греховете. И сега викам, и сега викам, ами как сега ми дадам Методи? Аз мога да ти дам, ако ти трябва ми даш на мен. Исус е вземал греховете на тия хора. Вземал и твоите грехове. Той служеше в Свети Илия в манастирче. По това време. Но аз съм запомнил нещо от него, което много ме впечатли за времето, когато имаше една обща служба в Конгрешанската църква. Поканихме в Конгрешанската църква от всички деноминации християн, баптисти, методисти, пенесятни, Божия църква, православни, католици, адвентисти, само адвентистските пастири от газ, и казах, о, не, ние аз съм си завел из децата и нямаме нищо.
Те считат, че православната и католическа църква са Изавел, а па евангелските църкви са децата на Изавел. Обаче двама души от адвентистите дойдоха. И като започнахме да се молиме, никога не ме да забравя това. Сега Тодор нещо казва, православната църква вика, тая нема благодат, само в Старотелът. Като започнахме да се молиме, и нещо върви е така обикана църква. И тук хората викат Алилуя, после викат Туза, после тук и после това се върти и обикай всичко плаче, е така сълзите на хората и само викат Алилуя. Алилуя, помазание, защо? И защо? По любовта ви се ви познава, че вие сте мои ученици, бе, не да се карате едни други. И тогава дядо Методи говори, трябва ми каза, ние православните много обичаме да разказваме историите на светиите, да ги четеме и обичаме светиите и им се молиме и се кланяме на светии и се молиме и ги четеме и така. Но Бог иска нещо друго, вика от нас. И аз викам, дали той стана протестант? Кой искат? Бог иска да приличаме на светиите. Това е вика, който Господ иска. За това са написани. За това ги има написани. Ама то това е записано, да имаме, да взимаме опит от тях и да, да. Да не мъркаме, когато няма какво да ядеме. Апостол Павел какво каза? Мога с малко, мога и с много. Мога и когато има много, мога и когато мога и в глад, мога и в ситост. Мога. А ние роптаеме. Нема това, нема това. И така, какво стана обаче след това събрание? След това събрание ние решихме да се събереме следващата събота пак, отново. Конгрешанската църква. Обаче властите забрани. Не може. И тогавашния пастир Позовайски ми казва, с брат Цецо бехме или четия, Бог да го прави, царство на небес, който шина. Той вика, какво сте правили ние тук в събота? Какво сте правили? Не викам молитвено събрание, поканихме от всички деноминации. Ма как може да каните, викаме? Да се направи, вика, събрание на единната, трябва да се пита кварталния. Вие отихте ли да пита и кварталния? И Цецо вика, милички, вика. Ако вика апостолите беха отиди да питат кварталния, ние не имаше да бъдем и християни. Обаче Господ промени нещата, но какво стана, когато забраниха тази? Ние събрахме дома от всички деноминации. Имаше по двама-трима души. Това казвам, това чух, това казвам. Сестра ме познава Пичето, брат и Стойчо. Дойдоха и казаха, брат Петре, пред седмицата дойде един пастир от Варна и като пошла да говори против другите. Православни ли? Те са идолопоклонници, те са такива, те са инаки. Ама така настървен, вика настроен срещу всички останали, 50-ти, те са повъргани, те си въобразяват, че говорят езици. Айде адвентите, срещу всичките ви. И ние го гледаме и викаме, как му е то християнин? Идва друг, почва да говори от другите там, конгрешани, против другите, от методист, против другите, от адвентистия двамата или още един беше Емил, така беше, другия брат, ако си има, и казва, нашите вика ответните пастири, през цялата седмица говориха против католиците, против православните и против протестантите. И даваха вика такива филми, как папата е яхнал един червен звяр, вика, и звяра управлява звяра с рогат и така. И това го дават вика на възветлата. Тогава аз си казах за себе си. Това настроение по църквата идва от една и съща централа.
То не идва от Светия живот. То не идва от Тадисатия живот. То идва от една и съща централа и тя се казваше тогава Комитет по вероисповедание. Те са ги извикали пастири и са казали, че говорите против другите. Че говорите. Защо? Защото ги е страх да не се съберат християните заедно. Да не се съберат. И затова не им вярвайте на такива учители, които почват да говори против католици, почват да говори против адвентисти. Не им говори, не им вярвайте. Защото има, ето нейната снаха адвентистка. Нали адвентистката? Пази събота. И какво като я пази? Апостол Павел каза, който пази денят за Господа го пази. Обаче, настроено ли е против вас, че вие не сте адвентисти? Сигурно се е настроил. Кой е настроил? И тия там антихристи. Те не са християни, те са антихристи. Тяхна задача е да ги настроят срещу останали. А перисяни да ги настроят срещу православни. А православните да ги настроят срещу евангелисти. И да ги наричат там секти, ереси и не знам какви си. Най-голямата църква е католическа. Около брат Христо има информация 1 милиард и 200 милиона души. Когато ви кажете, католиците са отпаднали, осъждате 1 милиард и 200 милиона души. 1 милиард и 200 милиона. А сега ми се обадиха, от Франция не ми се обади, ще канонизират Йоан Павел II. Защото са започнали на гроба му да стават чудеса и царени. А ние получаваме информация, братска любов, едно дете в Еквадор имало видение или откровение, умряло и отишло в Ада и там видяло Йоан Павел II и Рейган, там в Ада. А на гроба на Йоан Павел II стават и царени. И сега ще го канонизират. Стават и царени. Както и за Лурд. Бернадет от Лурд. Майя се казваше това момиче. Беше парализирано. Отидаха с майка си в Лурд. Обаче, колко е важно това? Много е важно. Бе, дявола се промъква в мислите на хората. Вика, когато се молиха за мен и ме потопиха, вика във водата, аз си помислих, Господи, колко по-болни от мен има. Нека другите да оздървят. И аз вика не оздървят. А пред мене, пред очите ми, видях парализирани, които ги молят се за тях, потопявам ги във вода, вадат и те почват да скачат там около това вода. Почват да скачат. Е, нали са католици? Такви са. Нали? Това е Изабел ли? Изабел. Ама не са от нашите. Във всяка деноминация има хора, които Бог ги е докоснал. Бог ги е благословил. Господ ги е употребявал. И във всяка деноминация този Харалан Попов казва, в Белене не правяха разлика между католици и православни. Не правяха разлика между протестанти, католици и там. Там, в езерото, на това какво беше там, на острова. Викаше да ни издави добре, че Господ помогна. Теха да ни монахини, протестантски пастири, монаси, такива монахини католически. Всичко там. Те не правят разлика. А ние се пащаме на лъжите. И казваме тия, и сега. А брат Петре, те биха едни сестри, ви викат. Ама ти вика там, в някои предаване има там, вика, като че ли нещо като православно, някакви икони има. И викам, какво те дразнат тия икони? Те на кого са тия икони? Те са на Исус Христос, на Света Богородица, на Свети Йоан Кръстител, ето ги иконите, нали, понеже тук не гледа, и викам, какво ти пречи за те? Ама не, ама ти православен ли си? Викам, а ти какъв искаш да бъде? Кривославен ли? Какъв искат? И като стана 50-тен или баптист или методист, какво ще стане? Стана по-велик? Какво значи тая дума?
Какво значи? Баптист. Приема водното кръщение. Има ли някой от вас тук, който да не приема водното кръщение? Има ли да не приема водно кръщение? Ми ние всички вярваме в това водно кръщение. Значи сме баптисти. Има ли от вас някой, който да не очаква идването на Господ Исус Христос? Всички го очакват. Знаеш ли какво значи думата адвентист? Очакваш. Очакваш Исус Христос. Е, ние не го ли очакваме? Само те го очакват, само ли? Събитието, да. А? Събитието. Е, събитието. Да. Очаква събитието. Да. Очаква. Ами, щом вярваме по символа на вярата, по този символ на вярата, много хора, святи хора, са го написали, вярващи по този символ, това е истина. Кажи какво е? Ами, католическа църква, някой знаят ли какво значи католики? Съборност. Съборност означава. То всъщност всичките тия имена, дето са измислени за да бъдат различни християните и да се държат в едно или в друго или в трето, те са отделните части и показват членовете на тялото Христо. На цялото общество. Да. Едни са ръка, едни са крак, едни са глава и така нататък. Ами аз се радвам, аз помням сестра ми, ми е казала, като гледаме някакъв мач и така. Иде ли го? Онова момче там се прекръсти, вика, е прекръсти се, ама така се прекръсти. А явно, че е католик, испанък се. Целя, това ми е брат, че вика там, дето е тачи, вика на... Защото се прекръсти. Седиме ние, говорим с брат Цецо Попове, ние викаме. Абе, гледи сега, вика ти, влизат тука, в Света неделя сме влезнали, беше много студено и на бачо Киро ще ходим, ама ние излезнахме по-рано, 4:30 от работа, 5, а то през зимата в студ, викам, дай да влезнаме Света неделя тука, да се помолим, ще почакаме малко, защото бачо Киро е затворен в 4:30. И влезнахме върхте и помолихме се и седим там на една пейка. Абе, вика, влиза, тук е запален свещник, влиза, ни знае защо вярва, ни какво вярва. И по едно време влиза една делегация. Такива екскурзианти, нали? Екскурзианти и води някакъв екскурзовод и те са сърцете джобрите и така. След тая група идва втора група. И тая втора група, като влезнаха така с тръгопочитание, прекръстиха. Цялата група се прекръсти, макар че обратно. Прекръстиха се. И застанаха и обвеят, и слушат, нали, слушат. Говорят им какво представлява. Може би им обясняват, че тая църква, Света неделя, да не е била разрушавана и така. И аз го питам. Брат Цецо, има един въпрос. Кажи. Сега две групи хора влизаха тук. Коя група беха невярващи, а коя вярваща? Ами втората беха вика вярваща. Е, откъде познам? А ти не видели, те се прекръсти. Е, нали няма значение? Нали няма значение? Ма има значение. Влиза в църквата и се прекръстваш, това означава, това означава мълчалива изповед пред тия хора. На морето бехме там в една православна църква и две мали момичета влезнаха, прекръстиха се и коленичиха и почнаха да се молят там. Там на свещеника си служи, литургията. Като свържи службата, той каза, вие вярващи ли сте? Да. Е, да, ама сте католици. Е, верно е, католици, ние сме французи или французойки или нам пика да. Католици сме. И аз му викам, добре, да, врагове ли съм? Но не са, бе, приемаме ги, ама трябва да им кажем вече, ние православните сме по-прави от католици. Ама те ни виждат колко сме по-прави.
Защото ние пролезнахме, едни се кръстват, едни ме вътре си говорят, каже и къде беше, къде ще ходим, а те коленичаха и се молят. И аз ги виждам, че те са по-праведни от нас. Защото не гъкнаха вътре в църква. През цялото време мълчат и се молят. И така, нека да приемаме другите, защото не може на сила да ги направи християн. Няма да стане. Да не ги правим православни или 50 или 50. И не проповядвайте себе си, дето ве пита брат Христо, какво означава. Проповядваш себе си. Себеправедност, моята себеправедност. Говорете за Исус бе хора. Говорете, кажете на хората за Исус Христос. Кажете им, че той ще ги чу. Не аз. И не казвайте, понеже за тази сестра Левски страна, не казвайте Петър Велев казал. Не е важно какво е казал Петър Велев, какво е казал Исус, какво е казал апостол Павел, какво казва Библията. Знаеш ли, брат Петър, казал там? Ако съм казал нещо, което не ти харесва, дойди, кажи ми, няма проблем. Кажи, че съм грешил. И така, нека да се молиме за единството, за да има мир и любов между християни. Не искам да укорявам никого, но аз, нали, един митрополит български го пита журналистите, когато беше болен Йоан Павел II. Ще се молите ли за изцелението на папата? О, не, не може ли, канона не позволява. Добре, да вие сам не може ли дома, като сте, да се помолите за този човек? Не може, канона не позволява. Ами добре, да, нали, казва, Исус Христос казва да се молите за враговете. Ако папата ви е враг, не може ли да изпълните това? И да го обича. Да го обича даже. Да, и да го обича. Ама моля ви себе, не може ми канона не позволява. Аз го слушах това. И вечерта викам, Господи, аз па ще се помоля, на мене канона не ми забранява. И се молих, Господи, обличи страданието му, ако е волята ти, то е твое чадо. Колко пъти, макар унията говорят 2000 антихриста, колко пъти благославя хората и на български език благославя честито възкресение, честито Рождество Христово. Смили се за него! Когато беше тук в България. После като се разболе, се молих още един път за него. И след това го сънува него, облече с нежно бели дрехи. И сега ще ми се разсърват и православни, а адвентисти не знам, че не знам. С нежно бели дрехи, с още един като него. И те дойдоха при мене, двамата. И Йоан Павел II ми казва, ние и двамата сме идвали в България. А може би другия бил, който е бил тук на католици 30, което е това, преди 2-3. Преди него. И Йоан Павел II ми казва, с теб ние два пъти се срещнахме. Аз викам, а кога сме се срещнахме? Не, ние с тебе два пъти се срещнахме. И се събудих и си мислях, два пъти, един път съм се помолил за него, когато е дошъл в България, да го опази го, и един път, когато е бил болен. Два пъти се срещнахме. И разбирате ли какво става в небесните места? Адвентист, умира, моли се за него, ама той не е от нас. Католик, моли се за него, Господ не го благослови, православен, моли се. Може само да кажеш, по времето на Исус Христос е нямало такива още католици, как се казва, адвентисти, всички са били равни. Едно да, ема дявол успял да ни разбуди. Но сега продължава да ни настройва. Значи при адвентистите съм забелязал, че при тях е малко със съмнение, ако може Господ да ме спаси, ако може това. Няма, ако може, то ще стане. Ако вярваш, ще те спаси, да. Ако се отричаш, ще отпаднеш. Ако се съмняваш, няма да стане. Ако се съмняваш, значи не обичаш Господ. Това е здравия. Сега, брат Христо ми даде тук един лист. Това е съвкъщ. И като се приближи Исус да говори и ми рече, даде ми се всяка власт на небето и земята. Те ще бъдат против агнеца и агнеца ще ги победи, защото
Той е господар на господарите и цар на царете. И они, които са с него, са звани, избрани и верни. За какво брат Христос ставаше дума? А, за Даниил. Даниил. Той, антихрист, ще промени времена и години, ще свалят царе, ще поставят. Не, кой той бе? Бог бе, брат. Той променя времена и години. Сваля царе и поставя царе. Дава мъдрост на мъдри и знание на разумни. Той изменя времена и години. Сваля царе и поставя царе. Той е който дава мъдрост на мъдрите и знание на разумните. Аз се обърках, не си ти виновен, че антихрист като дойде ще промени. Ти търси, търси какво каза Даниил за властта. Да, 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 за царе. И не можа да увериш и аз какво търси. Абе за това ви казвам, не се изосвайте за това, че той е дошъл на власт, он е дошъл на власт. Бог е допуснал сега тия да управлявам. За него няма време. Един ден е като 1000 година. Защото аз съм свидетел. Аз съм свидетел, когато бех на село, сестра Райна и Петко, сестра ми ги знае, брат Петър задоха ми, къде ходиш бе? Но викам на село бе. Ама как на село бе? Ти не знаеш какво стана, вика. От Плиска до Орлов мост. Пълно с народ и всички викат, искаме си царя. И викам, добре, щом го искате, Бог ще ви го даде. Бог ще ви го даде царя. Мина, дойде царя, сестра Райна. Ле, нищо и той не направи. Е, нали го искате? И сега кой е виновен? Искате царя и Бог ми дава царя. Искате Бойко Борисов и Бог ми го дава. После ще поискате Волен Сидеров и той ще ви го даде. И винаги сме недоволни. И какво иска Господ от нас? Кого да поискаме? Да поискаме Исус. Да поискаме Исус да оправи Бога. И тогава нещата ще тръгнат. Но за едно не верох, че им погасим Исус Христос. Добре. Нужди. Освен той е Тодор, брат ти. Спомена за тук един брат Тодор. Аз си спомних и това е преди. Вчера оня ден говорих с един друг брат Тодор. Ти го познаваш, тези повече хора, но той един възрастен сяда така от дясно, така от към там проектора. Да. Ами той, как му е забравил телефона, той си имал телефона. Намерих му телефона. Да не от Герман. Не, брат от Герман Бисот. Да. Този не той. Той е Острогар, как го знам аз. Брат от Острогар, ти го знаеш, той е нещо... Той е с диабет. А. Тръгнава е на работа, на смени, и не може да идва в църква. Защо е тръгнала работа? Да събира пари за болница, да бъде в болница. Виж каква логика. Трябват ми пари за болница, оставам църквата, отивам да работя за пари за болница. И аз не го обвинявам нещо, викам, брат, това е. Какво да правим? Да се моли Господ да те даде здравето, да не ходиш да събираш пари за болница. Той, той не е ли пенсионер, бе? Той е възрастен. Той пенсионер, ме изглежда парите, не му достигат и искаше някакви изследвания. Той няколко месеца и някакви изследвания иска да прави, му е неудобно да каже, че трябва там пари и тръгнал на работа, па работа такава, че не може да държи до църква. Да се моли, да се моли, да брат, Тодор, Господ да промисли и да. Това е така, че брат, аз си имам брат, който е за малко. Да се помолят и за мене, брат и сестри. Да се помолят и за мене, викам. За мене да се помолят. Ама, трябва да свали шапката, не може с шапка да стои. Така да ма видите. Добре, не знали. Така. Ама понеже от утре вече почвам работа. Слава Богу. Слава на Бога, това е чудо. Утре почвам работа. Искам да благодаря на Господа за това, което да прави за мене, във Варна почвам работа, пасторе. От утре, благодаря на Господа за това, което да прави за мене. Ще пътуваш ли се? Да. За Гърция? За Варна. Не за Гърция, за Варна. За Варна. За Варна ли? Да. А, за Варна. Добре. Не, не дълго да просто веля. Даже казвам, почвам работа на истината. Това Варна. Ще почнеш си работата. Почвам, не дължа. Ама, подаде ли мова? Всичко. Почвам утре работа. Утре почваш работа. Да, от 10 часа трябва да съм в патронажа. Аз съм Кирил. А, ти си Кирил, объркал и човек. Почвам, пасторе, казвам ти наистина. Не трябва пред църквата, пред Господа. А ти си Дамиш, така? Да.
Добре. Аз дойдох, трябваше да оправя една квитанция, сега ще я покажа, не е в мене. Ама няма нищо да ми показвате, не ме интересува. Вие какво си въобразявате, че аз съм следовател, тук и ще ви гледам лични гадки. Не, не ме интересува, вие се отговаряте. Почва, вече няма да ме видиш тук в София. Няма да ме видиш по-скоро. А, ма искам да те виждам. Да те виждам да идваш тук на църква, а не тук да отидеш да намериш църквата във Варна. Там ще спа в старчестия дом, без пари всичко ме осигуряват, спане хората всичко ме осигуряват, без пари. Какво да правя тук? Никога. Ами отивай да работиш там, какво ще правиш? Е, не съм гледа работа. Смирен, бъде. Смирен, смирен съм. Аз съм смирен. Добре. Защото на брат Велес съм. А, кажи. Мария от Паркинсон болна. Мария е болна от Паркинсон. Да, и за мен е същото видно. За същото видно. Да, и за Теодор след две седмици е класирането за детските градини на 12 май да ни приемат. Има толкова много деца, че трябва чудо да ни стига, но вярваме на Бога за това. Хвами Господ да помогне. Господ да помага. Искам да изчитам. Помни да се справим. Господи, благодарим Ти, че имаме тази възможност да четем Твоето Слово, да събираме, да разсъждаваме върху Твоите съдби. Ние Ти благодарим за всичко, което си сторил за нас, за Твоята смърт на Голгота на кръста, но и за Твоето възкресение, за да имаме тази надежда, че Ти ще ни защитиш и опазиш от противника, който ще ни обвинява. Ние те молиме, Господи, за тия наши брати и сестри да ги помилваш. Амин. Моля те, брат Тодор, да го освободиш от дух на смърт, но първо да го освободиш от себеправедност, да му помогне да се оттърси от тази себеправедност. Помогни му и на епископ Касиан, Господи, ако така настроива хората, че само те са праведни и всички други са грешници. Молиме те, Господи, опази ни и нас от такава себе праведно, че ние сме по-прави от тия или от уния. Защото Твоето Слово казва, че до един сме грешни. И ние Ти благодарим, че Ти не дойде за праведниците, а дойде за грешните, от които сме и ние. Благодарим Ти, че страда на Голгота за грешниците, че умра на Голгота за грешниците, за да можем и ние, чрез Твоята смърт да имаме достъп до Твоя Небесен Отец и затова сега те молиме, Отче Свати и правени, поречай Господар на Вселената. Идваме в името и достоинството на Твоя единороден Син. Амин. Погледни на нас през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Твоя Син и не гледай греховете ни, неправдите ни, беззаконията ни, пороците ни, слабостите ни. Господи, погледни на нас и чрез Неговата кръв ни освети и очисти. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти и помогни ни вече да живеем духовен живот. Дай, нека Твоята любов да бъде в сърцата ни и пази ни от себе праведно. Пази ни от този демон, който обвързва, Господи, и водачи на църквите и ги настроени срещу други. Помогни ни да смиряваме пред Теб. Молиме те, Господи, за другия брат Тодор. Върни го при себе си и изцели го от диабета. Мощен и силен си да го развърши, да го изцелиш, Господи. Не знаеме какво му са нуждите и проблемите. Помогни му, Господи, и смили се за него. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Милост за тази жена, която е болна от Паркинсон. Смили се за нея, отвори врати за изцеление и благословение. Моля Те за тази жена от Поморие, която се обади началото на службата, паднала е. Благослови я, помилва я и цария и за този младеж в Господи, в Сливен, развържи го, освободи го от бесовете. Мир и радост дай на всички Твои люди.
помилва и сестра Марта и Николай, тя се обади преди малко също. Смили се, Господи, и за Цецка и Николай, смили се за Васил и Цецка, смили се за Иво и за Антоанет, помилвай ги, благослови ги. Молиме те, разрежи, развържи Иво от духа на алкохола и на цигарите и пусни го на свобода. Господи, молиме те за Стилиан, молиме те за Данчо, молиме те за Кирил. Ето, те имат проблеми, нужди, ще пътуват, но всички ние потъваме към небето и затова те молиме да ги опазиш, Господи, от изкушения, от съблазни, да им помагаш, да, Господи, да започнат работа. Очакваме Стилиан и Данчо от утре един да започне, другия след няколко дни, за да си изкарват прехраната. Амин. А не само за себе си да имат, те са млади и силни мъже, както и за Кирил също, но те самите да помагат на другите. Благодариме ти, Господи. Молиме те, Господи, за брат Йордан, който е в много тежко състояние. Молиме те, Господи, и за целия му дом. Мило за Атанас, укрепи здравето и силите му. Господи, помилвай ни, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. И за Твоята благодат ни изпълни, и за Твоя мир ни изпълни. Изпълни ни със силата си, Души Святи, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Изпълни ни с присъствието си и изцери ни. Благодариме ти, Господи, утешавай ни, насърчавай ни, изобличавай ни и изцерявай ни, Души Святи. В раните на Исус ни изцерявай, чрез силата на изцерението в Исусовото име. Молиме ти, изцери крака на сестра Поли, изцери баща й, изцери майка й, благослови брати и племенниците. Амин. Молиме ти за брат Христо и целия му дом, молиме ти за Панчо и неговия дом. Благодаря ти, Господи. Пантелей, за Теменушка. Амин. И за малкия Христо, помилвай ги, Боже. Смили се за брат Тодор Патриков и неговата дъщеря и всичките му роднини. Амин. Господи, благослови бащата на брат Иво и му дай съвършено здраве и царение. Амин. Господи, благослови целия му дом и сестра му и зет му и дъщеря му и жена му и целия им дом и род. Амин. Моля те за моята сестра, Господи, чуй молитвата и за нейния племени. Чуй молитвата и за Румяна и за Мишо. Боже, привлечи и към себе си, прибави и към спасяващите се. И разреши проблемите на Тодор. Господи, благослови го. Сина да ведно смили се за нас, молиме те и за твоя брат. Тодор от Герман го споменахме. Много боледува и той човек. Помилвай го, Боже, благослови го, слава Тебе. Милост за Твоя народ, Господи. Молиме Те. Ето, обадила се една жора. Цветелина, че иска да дойде. Там, където е Цветелина, я намери, посети я, очисти я, освободи я от всяка лукавщина и също така дома си да очисти. Нейните деди са били полковници. Ако има такива книги или такива портрети да очисти дома си, за да може да се свести и да се опомни. Помилвай ни, Господи, бъди с нас и ръководи ни. Слава да бъде на името Ти. Господи, помилвай ни, слава Тебе, бъди с нас, Господи. Бъди с нас и ръководи ни, ние Те молиме да благословиш и тия, които звънат по телефоните. Там, където са, в чужбина, моля Те за брат Димитър от Асеновград, и цели краката му, и цели целия му дом. Господи, помилвай ни, слава да бъде името. Моля те и за тия двама мъже, които са били комунисти, големи комунисти, и са искали да дойдат да поговориме, но явно некои ги е настроил да не идват. Ти ги посети, намери ги, говори им на сън. В нощно видение да не търсят Петър Велев, но да потърсят Исус от Назарет. Слава да бъде името. Алилуя, слава да бъде името Ти. Господи, благослови Ясен. Благослови целият
Господи, негов дом, дъщерите му пази от всяко зло. Жена му, майка му, Боже, благослови ги, пази ги от всяко зло. Слава да бъде ним. Молиме те, Господи, за всички наши братя и сестри в православната църква, в католическата и евангелските църкви. Молиме ти за Касиян там в тая негова група от старостилци, Господи, пази ги от гордост. Амин. Пази ги от гордост да се смиряват пред Тебе, за да ги благославят. И не с думи, и не с войни, а с делата си да показваме едни на други, че сме християни, ако имаме любов помежду си. Слава да бъде на името Ти, опази ни от гордост, опази ни от омраза, опази ни от презрение, защото ето така казва свети Тихон Задонски, гордостта не признава никой да бъде равен на нея и не обича другите, а ги презира, ако те са по-висока от нея. Затова те моля да ни опазиш, да не презираме управници, президенти, министри, министър-председатели, депутати, началници, но да се покораваме и да ги уважаваме, защото всеки има своите грижи и ние те молим да им помагаш да работят за благото, за доброто на България. Благодариме ти, благослови патриарха, благослови митрополитите, епископи, дякони, свещеници, пастири, учители, Господи, мило за всички благовестители, които разнасят благата вест. Амин. Благодариме ти, Господи, бъди с нас, бъди в домовете ни, бъди в църквите ни и благославяй всички уния, които прекрачват праговете на църквите, за да ти благодарят, да ти се помолят или да поискат нещо. Твоето благословение да се излива върху тях, както си ни обещал, че последно време ще изливаш духа си върху всяка твар, така и сега излей духа си върху нас и благослови. Помилвай ни в нас и с нас отстрани. И сега всички ние заедно те молиме, Господи, за всеки един от нас, за всеки един наш роднина. Докосни го, помилвай го, благослови го. И те молиме сега с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията
и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас, свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Бог да те благослови и тебе, брат Петре. Кое? Бог да те благослови и тебе. И мене. Амин. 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 Дай Бог. Казвай, ако има видение, седнете малко. Ръките да не забравя. Имаме един, мога кажа, че брат, познат, който прикаля по кофите, там си приказваме с него. Да? И той като намери нещо такова, да го дава, знае, че съм на Божа. Това по кофите го е намерил, аз го измислях чиста вода. Дали мога да го освещаваме? Той може, остави, защото точно свети и Исус Христос казва. А, всичко, което е Божия храм, се освещава чрез оле, който го... Това какво беше да ви сходи? Е там за брат Петър, може да го оставиш. Аз не смея да го внеса там, там не смея да влиза. Там не смея да влиза. Добре, добре. Баща на брат Иво, пак виждам някакво буре с седа, кран такъв водопроводен, но този път не тече нищо. Не знам. Да пусне кран, брат, има някъде трябва да пусне кран. Комунисти двама, чувам глас. Бог ли, ще ги спася. Значи те търсят Бога, значи... Двама са, да ще ги спаси. Щом търсят Бога, Бог не прави разлика. Комунисти ще чели. Сестра Цете няма тук, като я видиш, да ви говоря. Паркинсон жената е. Една жена. Това е едно от цвете, такова има ли са широки листа. И вече той е цъфнал, обаче цветовете не могат да ги видят, но е то, нека си деформира. Нещо деформация, не знам. Първо искам да кажа нещо, че в събота, когато брат Петър каза, че иска да говори за себеправедността, мене Бог ме подбуди да се моля за нашата себеправедност. Така че нас двамата ми е докосно да мислим, да се молим за себеправедността, пък и другите да го правят. Просто така ме жегна, като казва себеправедността, си спомних, че предишната вечер се бях молил за себеправедността. Нашата себеправедност. Така че и вие се молете. Така. Така, за брат Тодор, виждам една мишена. Тодор. Този, който е първият, Тодор. Тървият, Тодор, пита с ям. Нагаля, нагаля. Ами аз трябва се по-лего, сигурно. Жена с Паркинсон, от тези часовници, които обаче стоят на земята, не са закачени на стена, а тъка. Какво е това? Тик-так, часовник. Часовник? Тик-так. Има време за покаяние. За Данчо и за Кирил, които ще започват работа, значи виждам върху такъв ринг, боксов ринг, един боксер, който така е застанал и си показал мускулите. Пазете се от гордост. Кирил и Данчо да се падат от гордост. Защото ще ви припомня само, когато Полев, когато ще да играе с украинеца. Пичко. А? Пичко. Пичко. Цяла България ще го смачка това, тая балерина, украинската балерина. И украинската балерина го пресна там и Полев пада на земята. Запомнете го това. Това е закон. В футбола. Като излезе, ние така ще ги смачкаме, не знам какво ще ги направим и падат.
А другия излиза ви, не играе, топка е, може да победи, може да не победи. Те печал, защото се смирява. И Бог дава примери в футбола и във всичко да научи хората да не се перчат. Изпечени се пропадат. Гледайте, наблюдавайте, аз и знаех, че повече го ще падне. Защо се изперчи там сега? Перчи се, а он човек се смирява и бие. След това Кулев игра пак с някакъв негър, никакъв вече и това негър, ви каже, го размажа, не знам, се падна. И още първият руд Кулев, това го свърна. Сто почва човек да се величае, да се годе, пада. Това е закон, духовен закон. И затова ние сме на това да рече българите, защото българите сме най-хитри, на американците, на труснаците, на германци, над всички сме българите, ама не така. На шоу сме така, а като трябва да работим, сме... ставаме за нещо. Кой го питаха някакъв там? Значи това същия говорят Глъб. Кой виц най-много го мразиш? Най-много мраза вица вика за ада, където при котела на българите не е мало дяволи, защото ако никой се надигне нагоре, ние го дърпат и го сварят пак в катрата. Да го усетили в спорта, че е. Хората да го дърпат надолу, вместо да помагат. Семейството на Румяна в Салон 23. Какой? В Салон 23 за семейството на Румяна, на нейната дъщеря. Господ. Класен. Така. На брат Димитър от Асенов град виждам един велосипедист да кара колело. Той го болят краката, трябва да му кажа да си купи колело. Така да. За Касиян, значи виждам една конница от бронирани войници, която се суети малко така, но труполът конници. Труполът, и така... атакуват. Но се събират така някакси в група с тия конници. За патриарха да се покае. Панчо, идеш да му кажеш. Това чувам, това казвам. Да се покая. За роднините виждам точна трева. Зелена, хубава зелена. Господ ще им даде храна. Нова трева. Той ще ги подре, така че да чуят, да видят нещо, да бъде друго нещо. Няма. Няма да се. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с народа ни, църквите ни и с църквата на Господ Иисус Христос в целия свят, от сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.